Листовете, които са ви дадени, има един така доста дълъг текст. Няма да се изправяме да го четеме, но ще минем през него тази вечер. Текстът е уникален с това, че цялата история става по едно и също време. Исус е на обяд в една събота в дома на един фарисей. И става този разговор. Представете си на някои от нашите пикници, че Исус е дошъл. И е там физически. Ние знаем, че той е духовно сред нас, ама е там. Или може би някой път у вас, когато сте събрали приятели, той е там. Защо? Той ще говори на гостите, той ще говори на домакиня. Така че един вид, нека всички влезем в тази история и да бъдем сред нея. Нещо, което разбираме, докато четем историята, е, че хората, които са там, не са се събрали около Исус с добро намерение. Не са събрани, защото те явно търсят причина да намерят някакъв проблем с него. Днеска темата ще бъде какво е твоето извинение. Ние сме хора, които сме експерти в извиненията. Имахме едно време една сестра, която дойде при настоятелството и помоли службата да свършва в 10:50, защото в 11 часа тя е трябвало да храни козите си. И това го е правила цял живот и няма как да разбие храненето на козите в 11 часа. Разбира се, нямаше как църквата да се съобрази с козите. Познавам един брат, който пък си храни кучетата в 4 вечерта и вечерни служби на мястото, където той живее, не може да има между 4 и 5, трябва да са или в 2, или трябва да са в 6, защото той през това време храни кучетата. Извинения много има и живота ни е пълен с извинения. Някои са уважителни, други като ги кажем и си казваме, дано той не се засмей, защото някой път извиненията са така глупави, но нека да разгледаме самия текст. В една събота ни казва текста, когато влезе да яде хляб, в къщата на един от фарисейските водачи, обърнете внимание, те го наблюдаваха. Това не е било просто Исус ела да хапнем заедно, да се видим сред синагогата, след службата и да имаме хубаво време заедно. И ето пред него имаше един човек, страдащ от воднянка. Това е заболяване, където човек набира вода и причината е черния дроб. Исус заговори на законниците и фарисеите. Значи това са хора, които знаят закона и тълкуват закона. За да обясним каква е ситуацията, трябва да обърнем внимание на две неща. По това време имало предание, човешко предание, ученията на равините и имало Божието Слово, Стария Завет, това, което Бог дава. В учението на равините е било забранено да лекуваш в събота, но в Божието Слово не е имало такава забрана. Сега да въпитам, Исус, който е Божието Слово, Бог в плът, с кое щеш да се съобрази? С човешкото предание или с Божието Писание? С Божието Писание. Исус прави така. Исус заговори на тълкователите, законника и фарисея. Позволено ли е да лекува някой в събота или не? И въпросът е интересен, защото те ще кажат, по нашата традиция не. Ама Исус е Божи син. Него човешката традиция въобще не го интересува, колкото и да е сложна, колкото и да е направена, колкото и труд да е бил полаган в нея. А те мълчаха. А той като хвана човека, изцери го и го пусна. Много интересна фраза. Човека е дошъл, седнал е на маса да яде, Исус го изцерява и му казва да си тръгне. Което ни напомня, че най-вероятно цялата работа е била една примка да хванат Исус. Представете ли си да седнете на една маса, където всички са приятелски настроени и изведнъж цялата ситуация да бъде описана с една дума, вас наблюдават. Нещо не е наред. Изведнъж точно срещу Исус има един човек, който страда от воднянка. Исус веднага разбира какво е, изцерява човека, задава трудния въпрос и го пуска да си ходи, защото няма нужда да се правят циркове от хората. И продължава, Исус ни оставя магарето си в кълта и им каза, ако падне оселът или волът на някой от вас в кладенец, няма ли той в същия час да го извлече и в съботен ден?
и не можаха да отговорят ти на това. Обърнахте ли внимание? Наблюдаваха го, работата беше да има някаква клопка, да могат да го хванат. Исус зададе два въпроса, направи действия, те не можеха изобщо да отговорят. Защо? Имаме сблъсък между човешкото предание и Божието Слово. Исус изобщо не се церемонеше да наруши човешкото предание. И това не е единствения случай. Колко пъти го куштониха, какво прави в съботата, какво правили учениците в съботата и разбира се и други неща. Та Исус казва, имате предание, и ние го знаем това наистина, де-факто, на факт го знаем, че имат предание, в което в съботен ден не можеш да изцеряваш болен човек, но в съботен ден, ако ти падне коня в реката, можеш да го извадиш. Ще кажеш, че си играят както си искат с заповедите. На този ден може да не правиш добро на човек, но добро на магарито си може да направиш. Добро на вола си може да направиш и изведнъж може да разбереме колко е ценен човека в техните очи. За вола може, за човека не може. Разбирате ли? И стих 7, Исус продължава. А като забелязваше как поканените избираха първите столове, каза им една притча. Значи в този момент Исус вече знае защо е там. Той е там, за да го хванат в клопка. И виждайки цялото това зло, той решава като Божи син, като този, който всичко знае, като този, който е изпълнен с благо, с истина и с кротост и с смирение, да им каже за злото, което е в техните сърца. И като забелязваше как поканените избираха първите столове, каза им една притча. Когато те покани някой на сватба, не сядай на първия стол, да не би да е бил поканен от него по-почтен от тебе. И като дойде този, който е поканил и теб, и него, и да ти каже, отстъпи това място на този човек и тогава ще започнеш със срам да вземаш последното място. Представете си ситуацията. Има едва момента. Трябва може да си или главата на масата, там да е сядал стопанина, или в средата на масата, зависи ако масата как е направена. Но идеята е, че ако искаш да си забелязан на това събитие, ти сядаш най-близко до стопанина. Щото, каквото кажеш стопанина, това става. И когато ти си близо до стопанина, когато ти говориш, всеки се обръща към стопанина, ти винаги ще си видян, винаги ще си чут. Исус казва, че ги вижда, текста казва, че Исус ги вижда как започват да избират най-хубавите места. Ама нали сетещите какво става? Ако има 30 места и 30 човека са се наредили и са седнали и вие сте се случили да сте най-близо до стопанина, и няма вече свободни места. Единственото, което е най-последното, и той ти каже, човек, много се извинявам, а това място е запазено за това, което е по-виден от тебе. Ти не може да мръднеш цялата редица. Те са били да седнат на второ, трето и четвърто място. Отиваш най-накрая. Та Исус случи две неща. Първото е, не е добре да си натегач. Да си нахален. Особено не в Божието царство. Божието царство никой не може да е нахален, защото може да ти донесе огромен срам в живота. Някой може да донесе малко вода на стражелка, ако обичате. И причината коя е? Излагаш се. Ти искаш да блеснеш, а накрая се оказва, че лъсваш. Не знам, когато ходите на гости, обикновено това, което правим ние чакаме да ни кажат къде да седнем. Иначе аз винаги искам да седна до моя приятел, който и да е той, който ме е поканил, нали, да може да имаме този хубав разговор, ама не знам дали той не е поканил някой по-важен. Не искам да седна и най-накрая, защото пък ще е далеч от него. Та стоиме и чакаме. Исус продължава. Но когато те поканят, иди седи на последното място и когато дойде този, който те е поканил да ти каже, приятелю, мени по-напред, тогава ще имаш почет пред всички тези, които седят с тебе на трапезата. Да виждаме много интересна ситуация. Ако ти се натискаш да си най-близко и най-отпред, какви са думите, които ти се казват?
отстъпи това място на еди кой си и ти от първи трябва през погледите на всички да отидеш най-отзад. Обаче, ако си си седнал най-отзад и те извикат, каква е думата, която използват, за да те извикат? Спомняте ли си? Текста е пред вас. Всъщност е на стената. Приятелю. Корено различно. На тегачите нито Бог ги обича, нито света ги обича. Нахалните хора нито Бог ги обича, нито света ги обича. И Исус казва, тогава ще имаш почет пред всички тези, които седят с тебе на трапезата. И извода, Исус го казва, стих 11, защото всеки, който възвисява себе си, ще се смири, а който смирява себе си, ще се възвиси. Някой ще каже, сега разбрах, като ходя на гости, какво трябва да ми отношението. Не, мили братя и сестри, не е това, за което Исус говори. Исус говори за смирението. Когато ти си надут, когато ти искаш да те видят, когато ти искаш да изпъкнеш, когато ти искаш тия неща, Бог ще направи така, че да се смириш. И най-често може да те изложи и в очите на всички и ти вече се изложи в Божиите очи. Ти бъди смирен, за да може Господ да бъде този, който да те издига. И до тук, представете ситуацията. Исус е на гости, поставили са му примка, той първо почна с фарисеите и книжниците. Закона ли изпълняваме или преданието? Няма да изпълнявам преданието. Изпълнявам закона. И вие, между другото, сте лицемери. Защото закона за едно става, за човека не става, за вола и за магарето става. Това не е правилно. Следващото казва, и тия гости, които са тука, вие бъркате, има нещо зло в сърцето ви. Вие искате да сте натегачи, да сте най-видимите, най-най-най-най навсякъде да бъдете. Усещате ли как ситуацията в това госте започва да се нажижава яко? Става неприятно. Обаче Исус не спира. Стих 12 продължава така. Каза и на този, който го беше поканил. Исус говори вече на стопанина. Когато даваш обяд или вечеря, не дей да каниш приятелите си, нито братята си, нито роднините си, нито богати съседи, да не би те да те поканят и да ти бъде отплатено. Той Исус казва, не дей кани хора, които ще ти се отплатят след това. Виждали сте хора, които канят у вас или от тях, канят от тях, не у вас, канят от тях с цялата идея, че искат нещо от тебе. Тоест, те ти дават това, за да можеш ти да им се отплатиш. Исус говори точно за такава ситуация. Без да искаш, какъв е проблема на това? Без да искаш, може така да свикнеш да имаш връзка с всеки един човек и без да искаш, така може да направиш връзката си с Бога. Аз сега ще направя 5 хубави работи за Бог и очаквам Бог да ме благослови. 5 бездомни днес ще намеря, ще им дам и очаквам Бог да ме благослови. Днес ще раздам 1000 лева и изчакам Бог да ме благослови. Днес ще отида да посетя сираците, ще отида да посетя вдовиците и ще очаквам Бог да ме благослови. И това е проблем, защото изведнъж чувството за милост, за прошка и благодат от Бог изчезва от твоя начин на мислене. Ти си мислиш, че Бог трябва да го подкупиш, на Бог трябва да му се умилкваш, трябва да спечелиш вниманието на Бог, за да може Той да ти обърне внимание. Когато през цялото това време Той е дал сина си за тебе. Ти цялото внимание вече го имаш. По-скъпоценно за тебе Той не може да даде. Той е дал своя си Свят и Дух в тебе. По никакъв начин ти не можеш да впечатлиш Бог повече. Не можеш. Ти живееш по милост, по благодат и по Неговата прошка. Та когато тръгнеш да правиш добри очички пред Бог, един вид ти казваш, жертвата на Исус не е достатъчна. Аз ще направя още 100 работи, за да може Бог да ми направи каквото искате там Господ да ви направи. Разбирате ли колко е дълбок смисъла на думите на Исус? Когато канеш и тръбиш, че канеш,
Недей да го правиш с хора, които могат да ти се отплатят. Когато правиш нещо добро, прави го на хората, които не могат да ти се отплатят. Защо? Защото ще научиш начин на живот и ние го живеем това. Ще научиш начин на живот, в който ти правиш нещо с единствената цел, те на тебе да направят същото. И проблема на това е, че евентуално накрая стига до връзката ти с Бога. И нямаш спокойствие, постоянно трябва нещо да правиш на Бог, за да може Бог да ти се отплати. Стих 13, когато даваш угощение, покани сиромаци, недъгави, куци, слепи. Тоест, вместо да си правиш сметка, кой ще поканеш, кога правим най-много сметки, когато каним хора? На сватбите. Аз знам хора, които на тоя стол ще бъде тоя, ще бъде шефа, ще бъде дъщерята на шефа, да не би да се разсърди нещо, че после да му уволни. Знаете, цели ни филми могат да... Има цяла наука относно кой, къде, как трябва да сяда, кога да бъде поканен, къде да бъде поканен. Исус казва, не, когато правиш добро, събери тия, които никой никога не би ги поканил. Тоест хора, които не очакват. Събери хора, които те самите не биха си помислили, че ще бъдат поканени. За да можеш да покажеш благодат, понеже Бог на тебе ти е показал благодат. Стих 14 казва: и ще бъдеш блажен, а кой благославя? Само Бог. Ще бъдеш блажен, понеже те нямат с какво да ти се отплатят, защото ще ти бъде отплатено при възкресението на праведните. Което е много страшна мисъл. Може изведнъж да дойде слух, че ти каниш куцо и сакато. Исус, когато ходеше да яде, спомните ли си какво казаха? Хори с грешници, хори с бирници, хори с проститутки да яде. Награда той нямаше за тая храна, която вършеше. Нямаше награда за тая храна. Когато ти и аз вършим тия благодеяния сред хора, които не знаят какво е да показваш благодат към тях, наградата, казва текста, няма да бъде тука на тая земя. Най-вероятно ще ти олекне кисията. Най-вероятно ще пожертваш нещо, което няма да начин по който да си го върнеш. Най-вероятно няма да те поканят обратно. Но ще имаш награда при възкресението на праведните. Кой дава тая награда? Господа. Аз предпочитам на сватбата, на всяка една сватба, която ходя, и на моята сватба, никой друг да няма, но Бог да бъде там. Защото всеки друг ще пусне някой левче или там каквото пускат, или подаръци и тия работи, но ако смисъла за каненето на тия хора е за подаръците и това, а Бог, той трябва да е тук, а ние искахме благословение от Него, той трябва да е там, няма да получим благословението от Господа. Толкова е важно, мили брати и сестри. Обръщате ли внимание колко финно Исус насочва начина на мислене на хората обратно към Бог? Към тия, които са книжници и фарисеи, той казва: кое ще следваме? Писанието или преданието? При преданието ви се объркахте. Вол и теле станаха по-ценни от човек, който е болен. Писанието няма такива работи. Аз ще следвам писанието. След това говори за гостите. Не дейте се натиска. Бог не обича хората, които искат да бляскат, да блестят. Бог прави така, че те накрая лъсват. Бъдете скромни, бъдете смирени и оставете Господ да ви издигне вашето дело и правдата ви да се види от всички хора. Все още, което казва на собственика е: когато ти помагаш, не дей да помагаш така, че, нали, като помогнеш, после да очакваш този човек да ти помогне обратно. Бог няма да те остави. Не дей да си правиш сметки.
Бог е дал сина си за тебе. Как можеш да се притесняваш, че Бог няма да те остави? Раздавай се, помагай. Бог няма да те остави в живота ти. Усещате ли как наистина стана нажежено на това гости? Видните, фарисеите и книжниците мълчат. Стопанина, току-що Исус го навря под масата. Гостите, Исус малко ги стегна. И когато стане такава ситуация, кое е нещо, което вие правите? Сменяме темата. И вижте какво става в разговора. Като чу това, един от седящите с него му каза: блажен онзи, който ще яде хляб Божието царство. Нищо общо с това, което Исус говори. За него. Защото Исус ще хване точно това изречение и ще задълбае толкова дълбоко, че накрая много от тях ще се притеснат в цялата ситуация. По това време хората си мислили, че когато на земята си прият, това е знак, че Бог благоволява в тебе и че ще бъдеш прият на небето. Та когато те канят на такава софра, където е бил Исус, и значи всички хора ги харесват, следователно това е предвкус на това какво ще бъде небето, и затова той казва: блажен онзи, който ще яде хляб Божието царство, защото в момента идеята е, че ние ядеме тука. Гордост. Гордост и гордост. Щом тук ма харесват хората, значи и Бог ма харесва. Спомняте ли си Исус какво говори точно за тая част? Когато ви хвалят хората, много внимавайте, защото вече сте получили своята си похвала. Вие търсите една друга похвала. Похвалата на Отец, който е на небесата. Не вярвам някой тук да каже: аз не знам изобщо за какво говори тук Исус. Искам да ви прочита неговите ученици какво правят. Марк 10 глава. Тогава при него се приближиха Яков и Йоан, Заведиевите синове, и му казаха: учителю, желаем да направиш за нас каквото и да поискаме от тебе. А той им каза: какво желаете да направя за вас? И те му казаха: дай ни да седнем един от дясно на теб, а друг от ляво на тебе в твоята слава. И те си мислят: Исус е на трона, един е от ляво, другия от дясно, и ще управляват с Исус. Ама кой е момента на най-голямата слава на Исус? Спомняте ли се според Библията? Когато той е издигнат над всички. Когато е на кръста. И все още стихове Исус казва: вие не знаете какво искате. Човешкият син не дойде да му слугуват. Той дойде да служи на хората, и стана разпра между тях, ама това не ни интересува. Просто той е начин на мислене си върви в нас и във всички хора. Нека да продължим с историята. Значи той човек се опитва да отклони темата. Блажен оня, който ще яде хляб Божието царство. Щом тук сме приети, и там ще сме приети. Дай да спрем да говорим сега за предание и писание, да спрем да говорим за гостите, да спрем да говорим за това. Нека да говорим за Божието царство. Хубаво нещо. И Исус почва. Някой си човек даде голяма вечеря и покане мнозина. Това е богат човек. Да даваш такава трапеза и да каниш мнозина е богат. И в часа на вечерята изпрати слугата си да каже на поканените: елате, понеже всичко вече е готово. Та тук виждаме две покани. Първата е: ще има събиране. И втората е: вече е готово, заповядайте. 18 стих. А те всички започнаха единодушно да се извиняват, с две думи, да отхвърлят поканата. Първия му каза: купих си нива и трябва да изляза да я видя. Моля ти се, извини ме. Втория казва: купих си 5 впряга волове и отивам да ги опитам. Моля ти се, извини ме. Сега искам да ви питам, ако вие си купувате волове за работа, няма ли първо да погледнете дали могат да вършат работата? Той казва: купи ги и сега отивам да видя дали вършат работа, за която съм ги купил. Очевидно е, че този човек си търси извинение. И кой купува нива без да види къде е тая нива? Ми ако е горе на чукарите, каква е тая нива, която си купил? Ти много добре знаеш какво е. Та виждаме моментите на извинение, които тези хора имат. И идеята е, че материални придобивки спират хората да отидат
в присъствието на радост и празненство на Господаря. Това е смисъла. Материални придобивки те спират да отидеш до царя на царете. Преди малко ви говорих, жена с козите и човека с кучетата. Ама имаме и трето извинение, стих 20. Той може би най-оригиналното. Друг каза, ожених се и не мога да дойда за това. Сега дали жена му е казала не, не знаем. Ама за него това е валидно извинение да не може да следва да отиде на това място. И всъщност, ако се замислиш пък, не е ли хубаво да заведеш жена си на такова хубаво празненство? Богат човек, кани хора, хубаво място. Ама. И първите двама казват, абе, искам, ама извинима не мога. Купих волове, втория купил нива. Третия казва, няма да дойда. Няма извинима. Той не дава. Няма да дойда, ожених се и точка. Стих 21, тук идва вече трудната част. И слугата дойде и каза на господаря си тия неща. Тогава стопанинът, вижте вече какво е отношението на стопанина, разгневен, каза на слугата си, излез бързо на градските улици и пътеки и доведи тук сиромаси, недъгави, слепи и куци. Обидата е огромна. Защо? Защото първо той ги е предупредил, че ще има събиране. И следващия път, втория път, праща слугата да каже, събирането започва. Тоест, хората нямат извинение. Предупредени са, че ще дойде момент, когато ще ги извика на царската трапеза. Обаче извиненията почват да валят и ние виждаме глупостта на тези извинения. Сигурно и господаря ги е видял и казва с две думи, вече не ме интересува моя статут, какъв съм богат, господар, цар, какъвто и да съм. Каним абсолютно всички от обществото. Който, какъвто, откъдето и в случая са хората, които никой никога не би поканил. Ние тук имахме желание по време на където е градинката в момента, имаше една сграда така общинска и искахме като църква да я закупим, да я променим, да направим един център за деца, които са с недъзи. И отговора на някой от тогавашната управа преди много години беше, аз не искам сакати деца да ми самяткат из центъра. Това беше реакцията. Е, в този случай този господар щеш да каже, мен това въобще не ме интересува. Те ще бъдат на центъра, ще бъдат в моята маса. Стих 22. Слугата отвърна, господарю, каквото си заповядал, стана и още място има. Представете ли си колко е голяма тая маса? Господаря каза на слугата, излез по пътищата и по оградите и колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Значи вече той не кани куци, сакати, слепи, хроми и тия хора. Той започва да кани страшните. Тия, които се крият по улиците. Тия, които са извън крепостните стени. Бандитите. Нечестивите. Странните. И точно тия, които никой никога не би поканил в своя си дом. Много интересна е фразата, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Лимита какъв е? Къщата. Не колко хора има, по 10 от всичко, не, докато се напълни къщата. Защо? Ще кажеш, че за да няма място за ония другите, които бяха поканени в началото. Защото ако се напълни къщата с куци, хроми, слепи и с тия, образно казано, отрепките на обществото, тия елита, които бяха поканени първи, ми за тях няма да има място. Няма да има къде да седнат. И ние осъзнаваме смисъла на тая притча. Исус казва, Божието царство е такова. То кани тебе, кани и мене.
Някои от нас имат извинения. И ние си ги имаме. Ама аз искам да си поживея още малко. Ще кажеш, че в момента, в който повярваш, ти се затвориш в един капан, седиш като една мишка в капан и повече нищо няма да правиш в живота си. И почваш някакви извинения, глупави извинения. Аз имам познат, който казва, че не иска да предаде живота си на Бог, да не би Бог да го изпрати като мисионер в Африка, при там, където няма вода и храна и тия работи. Ма викам, той Господ, ако ти докосне сърцето, ти сам ще поискаш да отидеш там. Не искам. И един вид глупаво извинение. И извинения много има такива. И тук не говоря един-два пъти да не дойдеш на църква. Тук говоря за нещо да откажеш Божията покана за твоя живот. В нашето общество най-големият страх е какво ще кажат другите. Нека си го признаем. Има хора, пред които сме много смели да заявиме, че сме вярващи и това, и това, и това, но има хора, пред които дума не обелваме. Какво ще се каже? И в даден момент това надделява понякога. И спираме и на църква, и връзката ни с Господа, и четене, то едното върви като след другото, като една верига. Та Исус иска да каже тук, не си мисли, че си незаменим. Бог кани всеки. И ти в момента си добре дошъл. Обърнете внимание, последната група са доведени на сила. Чуйте какво казва той. Накарай ги да влязат. Ай не е шутове, ритници и такива работи, но е малко по-от влезами, влизай, може да ги е подбутнал отзади, влизай тука, всички искат доброто да бъде върху тебе. Въпросът е какво иска да каже Исус в тази ситуация, за да разбереме точно какво иска да каже Исус. Аз ще ви прочита от предната глава няколко стиха. Задават подобен въпрос на Исус. Много ли са тия, които се спасяват? Чуйте отговора на Исус. Някой му каза, Господи, малцина ли са, малко ли са тия, които се спасяват? А той им каза, подвизавайте се да влезете през тясната порта, защото ви казвам, мнозина ще се стремят да влязат и няма да могат. След като стане домакинът и затвори вратата, и вие като останете навън, почнете да хлопате на вратата и да казвате, Господи, отвори, а той в отговор ще ви каже, не ви познавам откъде сте. Тогава ще почнете да казвате, ама ядохме и пихме пред тебе, на пикници бяхме, където и ти беше. И по нашите улици си получавал, т.е. много добре да знаем кой си. Той ще му отговори, казвам ви, не зная откъде сте. Махнете се от мене всички вие, които вършите неправда. Там ще бъде плач и скърцане с зъби, когато видите Авраам, Исак, Яков и всички пророци в Божието царство, а себе си изпъдени навън. И ще дойдат от изток, от запад, от север, от юг и ще седнат на празничната трапеза на Божието царство. И ето ще има последни, които ще бъдат първи и първи, които ще останат последни. Кое е лекарството или ключа за влизане на празничната трапеза на Божието царство? Посвещение. Думата тук е подвизавайте се да влезете през тясната порта. Подвизавайте се е дума, която е военна дума. Бори се. Ако има нещо в твоя живот, което те спира да следваш Бог, бори се с това нещо. Ако има нещо в твоя живот, което знаеш, че те отделя от Бог, може много да ти е сладко, много да ти е хубаво, но ти убива връзката с Бога, като знаеш, че един ден Бог е той, който хлопва вратата, не е пастира, не е попа, не е патриарха, не е папата, Бог затваря вратата, по-добре се откажи сега от това нещо, за да може при възкресението на мъртвите да получиш голяма награда. И това е предупреждението, което Исус дава към всеки един от нас. Много от нас, които си мислим, че работата с Бог ни е в кърпа вързана, накрая ще останем на едно място, където казва, че е плач и скърцане с зъби. Не толкова от болката, ами че си бил на
една ръка разстояние от Божието царство и не си поискал да влезеш напълно и да се предадеш на Господа. И си слушал за Аврам, и си слушал и за Исак, и си слушал и за Яков, и си слушал за великите пророци, и си слушал за великите неща, които Бог е правил чрез съдиите, чрез царете, чрез всичките работи, обаче не си искал да се доближиш изцяло да влезеш в Божието присъствие и ще стоиш и тия хубави истории ще бъдат прекрасни, но като на една витрина, до която ти достъп няма да имаш. И когато видиш радостта и блаженството, което е там, защото тия хора са отдали живота си изцяло на Бог, а ти не си, идва при тебе плач и скърцане с зъби. Защото за тия велики неща си чел, говорено ти е, приял си някой от тях, но не са станали част от живота си. Някой от нас си мислим, че работа е в кърпа вързана и казваме на Бог до тука. И тая притча е за тебе, мили братко и сестро. Може да останеш навън. Вижте как завършва Спасителя притчата. Защото ви казвам, че никой от поканените няма да вкуси от вечерята ми. Две неща научаваме от тая последната фраза, изобщо от цялата притча. В Божието царство се влиза само след като Бог те покани. Ти не можеш по собствено желание. Но след като си поканен, оставаш по собствено желание. Бог е направил всичко възможно да можеш да бъдеш в Неговото присъствие. Изработил е спасението, което трябва да имаш, за да си представен пред Него чист, неопетнен, без бръчка заради жертвата на Исус, но оставането е твой и мой личен избор, мили братко и сестро. И няколко други неща ни учи този текст. Значи първото беше, Божието царство се влиза само по Божия покана и се остава въз основа на нашия личен избор, който имаме. Второто е опасността от извиненията. Оправданията, али така да го кажем. И говорим за тези оправдания, които няма смисъл в тях. Може така да стане, че начинът ни на живот да бъде оправдание след оправдание след оправдание. Примерно, Дара ще дойде, няма проблем. Идва момента да идва, сега не мога. Не мога. Пуснаха водата, трябва да направя еди какво си. Или направиха той, не мога да дойда. Ма много искам да дойда. Има една фраза, един богослов казва, пътят към ада е осеян с добри намерения. И никой не казва, мани го тоя Бог, мани го тоя Исус, мани ги тия работи. Зато Исус е толкова тънък тук в тия неща, които говори. Идва даден момент в нашия живот, когато оправданието става смъртоносно относно твоята вяра в Бога. Може да ти доведе до трудно нещо. Блокираш пътя на Бог да работи в живота ти. Да ти доведе до покаяние, да ти доведе до прошка, да ти доведе до празничната трапеза на Божието царство. Един автор казва, най-опасното при оправданията са тия, на които ние сами си вярваме. Нали има оправдания, където така го засукваме, че човека да каже, разбирам да напълно, няма никакъв проблем, но има други, в които и ние си вярваме относно тия неща. Той казва, едно от скритите особености на тези оправдания е, че те ни обвиняват, понеже им вярваме на тях, понеже показват кое е по-важно в живота ни. Аз ви дадах пример. Козата беше по-важна от църковната служба. Или кучето на хранването, точно в този час беше по-важно. И автора казва, оправданията, които даваме, разкриват какво е вътре в сърцето ни. И показва кои неща са наистина по-важни от Бог. И само тези, които спрат с извиненията, оправданията, ще могат да изпитат радостта от покаянието, мира, прошката и тръпката
от живота по Бога. Така завършва неговия цитат. Да, мили брати и сестри, тая трапеза, на която бяхме поканени всички тая вечер, дали си стопанина, дали си гостенина, дали си фарисея, дали си книжника, дали си един от нас, сигурно всеки има нещо, което да си вземе вкъщи с него. Толкова е чудно и велико Божието Слово. Та ви моля, тия листове, които са ви дарени, приберете се у ваш, прочетете го още веднъж тая вечер. Размишлявайте върху някои от тия неща, помолете се върху тях. Вижте Господ как ще ви води. Това Слово е живо. Бог е жив. Той ще работи в сърцето ви. Бог иска най-доброто за вас. Разберете го това. Ако не го искаше, щеш да ни даде 1 милион заповеди и да ги изпълняваме до края на живота си и да се въргаляме и да се влачен по света. Не. Той даде сина си, най-скъпото си. Павел казва, ако не е дал най-скъпото си, как няма да ни даде всичко друго? Всяка една част. Та нека не е време на униване, а време, на което да си кажем, ей, абе, аз може би имам и аз извинения. Примерно аз ще ви кажа, когато бях младежки ръководител тук в църквата, преди да замина да уча, аз бях тенисист. И така се случваше, че неделен ден, неделя сутрин в 9 часа, имаше полуфинал и неделя вечер в 6 часа имаше финал. И аз бях в някои случаи в полуфинала, бия и вечерта на финала, имаше моменти, когато неделя аз не ходех на църква. И това беше перфектно извинение. Аз за Бог побеждавам. И после наградния фонд, десятъка от него, го пускам в църквата. Нали? Чиста работа. В момента, в който пастир на църквата ни дойде и ми каза, кой е по-важен от тебе, за тебе? Бог или турнира? На човек, който е на 17 години, мили брати и сестри, който целият живот е спорт, за да не е наркотици, да не е барчета и такива работи, това беше като нож в сърцето ми. Защото в моя ум, аз така си бях натъкмил това, почнах да си вярвам на извинението. И на следващия турнир, събота вечерта бих, неделя трябваше да има полуфинал, аз казах, или променяме часа, или аз не мога да играя. Но вече бях убеден, че го правя за Господа, а не защото пастира ми каза. Знаете ли какво стана? Бог така направи, че целият турнир се съгласи двата мача да ги направи във време, когато няма служба. Просто останете верни на Господа. Той закони променя, правила променя. Но ми отне доста. Отне ми 2 турнира, в които аз кървях, понеже ми отнеха най-хубавото извинение. Нали? Аз не съм си мислил, че нали, такова да си вярвам, че е извинение, но хората отстрани са го виждали. Това нещо. Та призива отново, бъдете верни към Господа. Той знае през какво минавате. Няма да ви остави магарето в кълчищата. Бъдете на 100% уверени.